Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Над политиката се надвесва българско лято. Това и в прекия, и в преносния смисъл има значение. Българско лято самоназова своя проект, намиращия се в Дубай, с 18 обвинения от прокуратурата, Васил Бошков. Днес той излъчи във Фейсбук слово, при това с видео, в което призова българите да бъдат смели и с общи усилия да свалят това правителство. Българско лято. На по-паметливите и особено на хората с способността да разгръщат политически аналогии и като спомени, и като обхват към други територии, амбицията за проект под наименованието Българско лято сигурно им напомня за нещо. През далечната 1993 година тогавашният външен министър на Република Гърция Андонис Самарас, поради остър сблъсък по темата за Македония с тогавашния гръцки премиер Константинос Мицотакис, напусна Нова демокрация и създаде движението Политическа пролет. Политическа пролет като движение в Гърция на практика имаше един единствен смисъл. Направи така, че Нова демокрация загуби на предстоящите към момента парламентарни избори и въпреки, че Андонис Самарас влезе в парламента като ръководител на една малка фракция, тази кратковременна партия много бързо се обезсмисли, а десетина години по-късно Андонис Самарас се завърна в Нова демокрация, която малко пък по-късно и оглави. Смисълът на такива движения е в реваншизма, в свалянето на легитимните правителства. Политическа пролет свали Нова демокрация и премиера Константинос Мицотакис, защото те пък направиха компромиса, допуснаха Република Македония под името бивша Югославска Република Македония да заеме място в ООН и стартираха преговорите за името. Андонис Самарас беше твърд противник на какъвто и да е компромис. Сега очевидно идеята на Васил Бошков е с проект Българско лято, без изобщо да влиза в политиката по същество, да се опита да натрупа такива аргументи, с които да свали правителството. Правителство се сваля обаче, ако имаш инструментариум. Основен инструментариум са партиите. Нито БСП става за нещо, нито която идея от другите алтернативни формации с същата амбиция да свалят кабинета. И все пак над политиката се надвесва българско лято. Сега ще прочетем неговите знаци с Ивайло Цветков, на когото казвам добре дошъл и добро утро. Или обратното, добро утро и добре дошъл. И така става, да. Става и така. Да. Добро утро и на зрителите. И на слушателите. И на слушателите. Защото според мен милиони ни гледат, добро а утро. Още по-милиони ни слушат. И доброто и на всички други милиони, които не ни гледат в момента. Но които чрез малвата за нашите разговори ще научат и за този. Да. Тук е момента да кажа, че ние си го заглавихме вече, да се издадем, искаш ли? Издай. Ами нашия час с теб, ще се, ако съм забравил да те уведома, нашия час с теб ще се казва Коритаров Цветков един на един. Ти ми говориш за ЦСКА Локомотив Пловдив. Да, оттам ми дойде оттам. Вдъхновение. Да. Между другото, като... А защо занимаваш хората с глупости сега в 5 минутката с БСП? Те си имат достатъчно проблеми. Знаеш ли защо? Ще ти кажа. Защото за мен е много важно да се четат не просто знаците, но и под повърхността на знаците.
Прочита на този знак, че пленума отхвърли идеята за народен вот на недоверие, беше в това. Пленума, Националния съвет бламира Нинова. А под повърхността е важно да се знае какво всъщност бламира. Смисълът на идеята за народен вот беше в това да се генерира енергия, част от която, ако не и всичката, но поне част, да се прелее като мотивирано участие във вътрешно партийните избори на БСП. Така че да бъде преодолян изискуемия минимум праг, за да има кворум. Това го разбираме всички, т.е. които следим процесите. Въпросът е, че това да се отиде към парламентарен вот на недоверие, според мен е поредното кимване към властта от страна на БСП. Защото е много ясно, че този вот няма никакви шансове. Аз бих казал не толкова, че е кимване. Това със сигурност ще възпроизведе пораженията от досегашните вотове. Но това поражение ще бъде залепено върху пасивите на Корнелия Нинова с аргумента, ето за пореден път ти не успя да мотивираш колеги от други парламентарни групи да те подкрепят. А това също има огромен смисъл. Защото ако БСП тръгва към власт, нали, амбицията е да спечелят избори. Втория въпрос е, добре, ако спечелите, с кого ще управляват? Те нямат партньор. И това, че нямат партньор, ще проличи още сега при вота за недоверие. Винаги ще се намери един партньор, както се досещаш. Тоест възможен партньор. Кой би могъл да бъде това? ДПС? Да, от либералния спектър. Убедено мога да ти кажа, че при такъв вод ДПС няма да ги подкрепи или поне ако даде някакви гласове, това ще бъде на принципа на разсейването на гласове по формулата гласуване по съвест. А даваш ли сметка, че по същество погледнато сега ние си разказваме приказки? Как ще стане това с БСП? Аз не го виждам по никакъв начин. И въобще затова казвам, че това БСП да отиде към властта. Нали, точно това казвам и аз. БСП в този вид няма как да спечели избори, но дори да допуснем, че е първа политическа сила или е някъде горе по върховете, те нямат партньор. Ти каза нещо важно. ДПС, допускаме, че част от ДПС дадат гласове и подкрепят вот. Това не е невъзможно да се случи, но ДПС вече се осъзнава и се екстраполира като стратегически опонент на БСП. Те не са стратегически партньори. ДПС ще се опита да капитализира политически ресурс за евентуално партньорство с ГЕРБ. Друг е въпросът дали ще им се получи. Което според мен и сега тече този процес и той не, даже не е от вчера или от този ден. Ти какво ново ни съобщи сега? Новото, което хората би трябвало да го забелязват, е активната работа по прочистване на политически физиономии на отделни персони в ДПС, както и на цялостния облик и политическо поведение на ДПС. Те наистина се подготвят за определен вид много по-качествено и по-близко партньорство с десен субект в управлението. И тъй като това в момента е ГЕРБ, поради това, че няма друга дясна силна формация, ДПС ще заложи... Почти няма друга дясна, изобщо не силна, ако позволиш. Да, няма организиране, иначе в насипно състояние има отделни личности. Между другото, това българското лято, дали няма да се окаже поредния най-нов десен проект? Как ти звучи? Не. То няма да бъде нито десен, нито ляв проект. Според мен, тази сутрин ми хрумна, това ще бъде една холограма. Представата за проект, която просто ще бъде използвана за платформа, чрез която да се изпращат компромати. Иначе, виж, няма как, Бошков няма да се върне, а не мога да си представя кой... И ще управлява чрез холограма. Не, той няма да управлява. Принцеса Лея,
Help me, Obi-Wan. Той ще го прави просто като платформа за вадене на компромати и някакви опити чрез послания да обединява друг тип проекти, които са на терена. Иначе, кого да си представим като лидер, наместника на Васил Бошков, като лидер на проекта, кой би бил? Да, ами аз не съм мислил по това въпрос, но 100%, 100% ще се намери такава барековска, да наречеме, фигура най-общо. Така че това не е най-проблема. Проблема не е да бъде барековска каквато и да е фигура, а трябва да бъде нещо с излъчването на относителна сериозност. Да, това е добре казано. Сигурно ще се намери такъв човек. Аз по принцип все още не ми изглежда като това като нещо сериозно. Това е според мен, в стила на предишните включвания в Фейсбук. Освен това, понеже каза за гърците 93-та година, за тяхната партия Пролет, може би трябваше да се казва българска Пролет, нали? Пролет е пролетта символизира новото или нещо. Българското лято символизира лежане на дебела сянка. Не. Знаеш ли какво символизира? И това е много интересно. Символизира период, годишно време. То така, на практика започна и тече. Според мен е вложената заявка е в това. Българско лято означава, ако правим каквото правим, трябва да го направим през лятото. Това лято. По принцип, да, но и лятото според мен носи в себе си един вид тъга, защото то е относително кратко и разбира се, веднага след него следва по-мрачните, да ги наречем. Точно така. Това кратко лято... Тази инхерентна вътрешна краткост има. Да, но ти навлизаш в метафориката на понятието. А опитай се да го разгледаш само като конкретно кратко време. Mm-hmm. Този проект очевидно има за цел да положи всички усилия в това конкретно кратко време да компрометира властта по такъв начин, че да бъде невъзможно това правителство да продължи да управлява. Така поне чета поставената от Бошков негова цел. Да, възможно е това, но трябва доста да се побърза, ако ще се правят такива опити, защото времето тече по особен начин тук при нас, политическото време, и докато се огледаме и услушаме, и те ще дойдат редовните избори през март. Вече почти е сигурно, че ще са през март 21. Да, може, може. Което обаче означава, че наистина нямат време. Най-малкото, ако не свалят правителството, то поне така да разкалят политическия терен, че изборите да преминат в абсолютно непредсказуем стил. Това не ми се вижда вероятно. Сега ние, нали, пак с тебе сме, освен по културологичните въпроси, сме специалисти по хвърлянето на боб също. Естествено. Да, това е много важно. Дай да хвърлим боб. Да, затова ето и аз хвърлям моето зърно и казвам, че това е крайно невероятно изборите да са с как се казва, изключително спорвани и с несигурен край, въпреки че не са се, разбира се, се предполага, че има и нови политически субекти, един от които вероятно говорим в момента за него. Така че има няколко, работим и с няколко неизвестни, но като цяло не ми се вярва да има каквито и било чувствителни размествания от сегашното статукво. Може процентите нещо да ще варират най-вероятно. Продължавам да смятам, че заявката на Бошков ще се ограничи до виртуалността, тъй като наистина много трудно дори да се намери някой, който приеме срещу определени условия да бъде лидер, т.е. да бъде физическото лице. Но нещата не опират до там. Трябва да има група хора. Нали? Знаеш, че има процедура по регистрации на партии, да, общи събрания. Събиране на подписки от определен немалък брой хора. При това трябва да бъдат единни граждански номера. Тоест напълно легитимна подписка. В тази ситуация да се събере такъв брой хора,
които с имена и авторитети да застанат зад проект на Божков, мисля, че първо е много трудно. Но да речем, случи се. Трябва да се измисли идеен пълнеж. Тези 8 принципа, които той изписа, са такава смешка, толкова са смехотворни, че не си струват коментара. Те са неграмотни. 3 или 4 от тях, така или иначе, са заложени в Конституцията. Написани. Няма нужда да някои ги обявяваш. Някои от тях са заложени, някои са напълно нонсенсусни, други пък изискват промяна на Конституцията с Велико народно събрание. Например, тоест, да. Чирлюгювеч, какъвто просто не дава основание, че той може да има идеен пълнеж. Трябва да има идейна програма, да се самоопредели, да си постави цели. Абсурд. И дори да събере хора... Нищо да е, нали? Когато има пари, има и любов. Когато няма пари, тогава любовта почва да скърца. Виж, създадох сентенция рано сутрин. Тоест, кадровия проблем всеки проблем би могъл да бъде решен, зависи... Има една книга, която представлява сбор от 4 микропиеси на Светлозар Игов. Общото заглавие е Там на Балканите. А втората пиеска, между другото, страшно интересни, да, изключително талантливо написани. Президентът се казва, да, втората пиеска. От там става ясно какво означава платената в пряк или в преносен смисъл любов. Има ли я или е нещо друго? Но понеже тук при нас има една такава устойчива любов между публицистиката и новините, тя е хем платена, хем емоционална. И затова сега, воден от моята емоция и регламента на телевизия Европа, ти предлагам да ги изслушаме. С най-голямо удоволствие и внимание, разбира се. Да, да видим. Със сигурност те ще говорят първа новина българско лято. Можем да се обзаложим и ще загуба бас. Новините.